Чарапите няма да паднаши. Някой да не се държи за... Някой да не се държи за пишката. И специални поздрави за готвача. Значи е номер едно днеска. Панцер, гледай. Днеска и вчера. Сега готви, а не гетри. Кой виждам? Дияти и готви. Няма, не гетри. Дияти и готви. Нехтеруйно вино пила. И поздрав За нея друго среща била. Ади, ади. Отдръп, скъсахме рибите. Абе най-добрите. Първи. The best, the first. Не, пръжена риба има пак. Вече и страхта си ядеме. И тя артиса няма толкова. Тема не такива големи бомбери направо са да пържи. От само няма да... Снимай та 20-ката, където опържихме. Една 20-ка, снимай та. 20-ка, това са коремчетата. Коремчета на 20-ката. Ай, говорете. Това са моливи. И кюфтета от 15-ката. Това са кюфтета от 15-ката. Пране, ево с тая музика. Митя, днеска вече ги броими. Само на бройки караме, 16 броя. Снимай мотора, дали вчера. Ето мотора, дали. 16 броя направи. От Твара. Утре ще ловим шаран. И финалната представа там на твоя, бе. Бранко, утре ще ловим шаран, кажи там. Утре тройки, четвърки. Тук. Няма да го казвате, това записва. Това са 86-та година, някъде там. Там горе. От лявата страна на острова. Късно е, приме. По принцип точно и 6-та някъде. 86-та година. Прочи си. Оригам се на Сома и Норман. Дали тогава почва да кълве, нали? No stick, no fish. Сега No catfish. спадахме